Здравейте, нашички. Аз съм Диметрикс, хора, и днес ще направим "Не се смей" предизвикателство. Ще гледаме ето това видео. Funny Kids Fails компилация 2016. Надявам се, че клипа ще ви хареса. Ако е така, не забравяйте да го харесате и вие. Та, нека да започваме. Само, че да, на цял екран е добре. When you forget to put the toilet seat down. О, мале, кучето ли го бутна, бе? Добре. Тоско ще правя. Ау, мале, наказаха го. Say something, I'm giving up on you. О, преди го, бе, мале. О, тук май знам кой стане. Тук знам кой стане. Да. Не съм се засмял. О, мале! Остана, бе. О, наказаха го. Ти беше тъп. Ти беше супер тъп. Пръдна ли, бе? Как е пръдна? О, те ста. Ау, какой ти е коралото, бе, човек? Да се спак. I pooped my pants. Той детен се прилича на някаква дядка. Ня падай на земята, бе. Да се знаеш. О, коша. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Нищо не стана. Ти го прави, бе? Go away. Go away. Той дете не е добре. О, мале, ти кучи. Какъв му изигра. Добре, той не беше смешно. Ти пак го изкара от устата си. Оф, мале. Тото и на мекото са врасна, бе. Ня всъщност и не е много меко. And a race like the break of the. Let it go. Go. Не, бе, човек, не, bе. Видяхте ли го, бе? Аз е каното дете. Ти ко ще прави, бе? Ти не можеш да духне една същичка. Мале. Какво беше това, бе? Can't see anything. Ко скри, бе? Ко скри този, бе? Мале. Don't write on that. О, човек! О, ето с го направи, бе. О, Дарт Вейдър. О, то с потроши всичко потроши. Ще го прибя. Не се правите, бе, човек. Breakable? Are you sure you can hang it? Yep. Alright. Sure. Be careful. Beckham, Потроши всичко. who's the one who poops in their pants? То с кой ще прави? Не, бе. Оу, той не го очаквах. Тос как се приби. Тос пак. Мале. Много силен. Ти какво ще прави? Оф. That shit was bad turned up, my nigga. Was it this turned up? Nah, not that much. Well,
Оф, мале. Вижте, бе. Dance with him. Те, щупи го, бе. О, не. Ready, go! Как се претрепа. Но... The Fitness Gram Pacer test is a multi... Мивка откъде течеш те, бе? Много странно. Стига, бе. Той ще падне в реката. Ко стана, бе? Да. То скаш се преди. Ко стана, бе? Той не можа да го хване. Мале. И пляскат. Козата. Какво? Мале. Чието и му се затвори капака на това. Изпък го. Те слетящите. Айде, замина. Ти пак. Потънал снега. Айде, замина. Мале, то с добре ли, бе? То скоро ще падне сега сигурно. Да. Печагата си остана. То се връща. Айде, изяди го. Тракториста. Шахтата. Не. Але. То с добре ли, бе? Не. Добре. Мале. Тук виждам кой ще стане. Дай газ. Така. Ско прави? С рулетката. Боже. Те с работи дед ги блъскат са някакви тъпи американски простоти. Много ма дразнят. То с Маркоча. Благодаря, че гледахте. Аз бях Диметрис Хора. Надявам се видеото да ви е харесал. Ако е така, можете да го харесате вие, да оставите един коментар и да се абонирате за канала ми, за да не следите всеки ден. Благодаря, че гледахте и ще се видим в следващото видео. Peace!